Здравейте, вие сте в канала Магаревката, а днес за мен е голямо удоволствие да ви представя една жена, която не се отказва и се бори и ще разкаже много вдъхновяващи истории за това, че дори когато здравето ви, най-ценното, което имаме, е на, как да кажа, с възможност да го закупим, въпреки това и тогава не трябва да се отказваме и да си търсим правата. Мони, за мен е удоволствие да разкажеш твоята история. Чух, че имаш няколко, но настоявам да разкажеш тази, в която си стигнала до съд, накрая си осъдила определени институции. Здравей, благодаря ти за поканата. Да, както и ти самата каза, историите при мен са много. В случая ще засегнем рядкото заболяване периневралния кистенотарлов. Не малко от хората в Стара Загора, не само, знаят, че 2015 година бях стигнала до инвалидна количка. Точно заради това заболяване. Моята диагноза по това време не беше поставена в България, а в Щатите. Това е много важно да се отбележи, защото вече към днешна дата има изключително голям пробив. Има напредък, но за това стои много труд, сълзи, лишения. Много се радвам, че точно така го разказва, защото съм сигурна, че е така и накрая на епизода ми се иска да кажем, че всъщност с усилията и това, че не си се отказала, всъщност много хора в момента могат да бъдат правилно диагностицирани. Да, точно заради това, че ти не си казала, аз съм тук, ще потърся решение някъде другаде, а си продължила да упорстваш, но нека да чуем от тебе. Да. Всичко започна всъщност на 7 юли 2015 година. Тази дата наистина никога няма да я забравя. Събудих се и тялото ми беше обездвижено от кръста надолу. Български лекари ми обясниха, че това ми състояние е заради дискова херния. Отваряме на скоба. 2014 бях оперирана в София от дискова херния. За съжаление неуспешно. Нямах обяснение какво се случва с тялото ми. Само знаех, че имам 11 годишно дете, което то пое тежестта всъщност да се грижи за мен, което чисто като родител беше изключително тежко. Да. Получих диагнозата от доктор Фейгенбаум от Американския институт по гръбначна хирургия и ми каза, че трябва да се оперирам. Подадох документи в Касата за лечение в чужбина, но дори до деня на заминаването, 27 септември, аз отговор от Касата така не получих. Колко месеца не получи отговор от Касата? Близо 2 години. Близо 2 години сте оставили? Даже ако трябва да съм по-точна, 4. Така? Съответно, така или иначе, благодарение на гражданите на Стара Загора и въобще на обществото, аз успях да замина да се лекувам, но чрез дарителска кампания. Да. Не чрез държавата, въпреки че съм осигурено лице, откакто се помня. Мина операцията и всъщност първото нещо, което чух след операцията, беше, че български неврохирург във връзка с моето заявление за лечение в чужбина не е сигурен в диагнозите, затова ме каним в София да отида на преглед. Много пъти съм казвала, че на мен това нещо ми прозвучава, все едно ме кали на кафе. Вземах решението буквално моментално да съдя Касата. Свързах се с адвокат, задействах на нещата. В крайна сметка операцията е успешна. Станах от инвалидна количка. Прибрах се на крака в България, което беше пълната противоположност на това, което ми обясняваха в България. И така, делото започна. Осъдих Касата на всички инстанции. Ето само да отбележим за протокола, не се е отказала и осъдила Касата на всички инстанции, но сега предстои още продължава нейната история. Да. И в крайна сметка, въпреки решението на съда, че действията на Касата са незаконосъобразни и реално те трябваше да се произнесат по моята преписка, защото пак да кажем, аз нямах отговор от тях. Да. Съответно, мина повече от година, те не отговориха и аз реших да заведа второ дело срещу Касата, вече за финансов иск. Така. И тук се получи една пародия, която според мен може да се получи само в България. Делото за финансов иск го загубих. Значи ти си спечелила, че не са се произнесли адекватно, но се загубила за финансов иск. Но да отбележа една скобка и продължаваме с историята на Моника, която е уникална за мен, човек, който отново не се предава и кажи какво се случва след това. И в крайна сметка
Нали, аз пак искам да наблегна на това. Хем съдиш някой и доказваш, че той не си е свършил работата, завеждаш финансов иск и делото го губиш. Наистина това е абсолютен парадокс. Абсолютен, да, прецедент. Така, след това решението е момента да кажа, нали, че за това получих и отговор 4 години след моето заявление, защото едва тогава всъщност Касата се произнесе. Така. Че не ми разрешава да се лекувам. Но все пак имаме отговор. Така, всъщност отговора съвпадна с това, че аз обявих в медийното пространство, че ще заведа дело срещу държавата в Страсбург. Поради ред причини няма как да коментирам публично какво се случи там, няма и нужда, но нещо, което мога да кажа е, че делото там така и не тръгна, защото съм просто Моника. Добре, въпреки това, нека само, ако може да обобщим, генерално след толкова много години, толкова много борби на това, че не се отказваш, каква е промяната за обикновения човек? За теб е очевидно, слава на Бога, си здрава, благодарение на дарителските кампании, изглеждаш прекрасно, според мен и нямаш абсолютно, надявам се да нямаш здравословни проблеми вече, но генерално каква е промяната спрямо, примерно, тази диагноза, която преди очевидно не е била добре диагностицирана? Има ли промяна след твоите действия? Първо ще засегна здравословното ми състояние. Видимо, за всички изглеждам добре. Факт е, че имам ограничения в предвид всичките ми 11 заболявания, които имам към днешна дата, но те си за мен. Да. Както и ти, вие ме виждате в прекрасно състояние. Какво се промени за пациентите? Много неща. 2019 година всъщност направих Сдружение на таровите пациенти в България Лечение без граници с една основна мисия заболяването да бъде прието като рядко, понеже до този момент нашето заболяване нямаше МКБ. Това е кода, който пише в амбулаторния лист. Тоест, благодарение на твоята борба и на това, че не си се отказала, вече това заболяване е класифицирано като 2022 година Министерството на здравеопазването го обяви като рядко заболяване. От това последва всъщност, че всеки един пациент в България може да отиде през специалист и да му бъде издадено направление за ядрено-магнитен с тази диагноза. До тогава не беше възможно дори да получим амбулаторен лист с тази диагноза. Борбите ни са много, понеже всъщност това е вече 6-та година, се боря заболяването да бъде прието и в наредбата за медицинска експертиза, защото това е много важно. Борбите ни са много, но факт е, че към днешна дата заболяването е много по-разпознаваемо и това е именно защото не спирам да работя. Мони, историята ти беше, според мен, лично мен много ме разчувства и много се радвам, че да познаваме, че има такива хора, които не спират и работят в името на това, че все пак ние не можем да си оставим магарето в кълта. Ако това видео ви е харесало, моля споделете го. Ако много ви е харесало, моля подкрепете ме. А ако имате някакви въпроси, коментари или нещо просто искате да ми напишете на magarevkalta@gmail.com може да го направите. Благодаря ви!